21. Няма нищо необичайно в завещанието на Брингър. Луси разглеждаше данните върху монитора на компютъра си. Оставя всичко на Тристън. Съществува клауза, според която, ако умре преди баща си, имуществото ще се раздели по-равно между далечни родственици. Колко далечни? Попита Мейсън. Луси отвори нов файл и върху екрана се изписа нова информация. Някакви братовчеди от източния бряг. Между другото, не става въпрос за огромни пари в брой, поне като се има предвид колко струва половината от компанията. Въпреки това общата сума възлиза на няколко милиона. Мейсън се облегна на стола и отпи от кафето си. Очите му бяха полузатворени. Сякаш се намираше в дзензона, мислено отбеляза Луси, прехвърляйки сценарии и обмисляйки възможните последици. Леля и Сара щеше да оцени това само вглъбяване. Седяха край кухненската маса. Тя беше направила още една кана кафе, след като Кели си беше тръгнал. Знаеше, че Мейсън не беше особено доволен от присъствието на Нолан в къщата. Когато влезе през вратата, очите му имаха някаква таинствена прилика с тези на кучето. Но бе проявил достатъчно разум да не започне да й чете лекция за опасността от това, да покани вътре брокер на недвижими имоти. Значи, определено се учеше. Той се отърси от унеса си и впери настойчив поглед в нея. Ти каза, че никой от тези далечни родственици не е наследил големи суми от продажбата на дела на Брингър. Луси бързо погледна екрана. Работила съм по много завещания. Не съм експерт в крупните сделки, но по всичко личи, че Брингър е получил изненадващо ниска цена за откупуването на своята част от компанията. Чудя се, защо ли я е продал на половината от истинската й стойност. Луси се обърна към него. Може би точно както говорят хората, след смъртта на единствения си наследник, е изгубил интерес към всичко. Но съществува и друга възможност. Вероятно Брингър е знаел, че умира. А състоянието не значи нищо, ако си наясно, че няма да живееш достатъчно дълго, за да му се наслаждаваш и не даваш пукната пара за хората, които оставяш след себе си. Интересно, дали е осъзнавал, че е баща на социопат? Това, че Тристън е бил психично болен, не намалява скръпта на родителя. Мейсън скръсти ръце пред гърдите си. Обзалагам се, че Джефри Брингър е знаел, че има сериозно заболяване. И защо си толкова сигурен? Защото в противен случай не би приел подобна ниска оферта. Бил е в разцвета на силите си. Можел е да се ожени отново и да има друго дете. Хе-ме-ме-ме. Луси взе един молив и потупа с върха му върху масата. Какво? Току-що ми хрумна, че всичко, което каза за Брингър, би могло да се отнася и за Уорнър Колфакс. Нямам предвид, че Куин е социопат, но очевидно не го бива да управлява толкова сериозен бизнес. Поради някаква причина баща му никога не му е давал нещо повече от символична позиция. И тази работа тук, в винарната в Summer River, а не в централния офис на корпорацията в Сан-Франциско. Очевидно не го смята за достоен претендент за трона си. Какво мислиш? Просто се чудя дали Уорнър не е зарязал първата мисис Колфакс с единствената цел да се здобие с друг наследник. Мейсън подсвирна тихо. Ей, това е жестоко. А се опасявах, че циникът от нас двамата съм аз. Сигурно и ченгетата го знаят, но ти гарантирам, че когато става въпрос за интриги и манипулации в стил Макиавели, нищо не може да се сравни с войната, която се случва в едно семейство, щом е замесено цяло състояние. Вземам си думите назад. Не е необходимо дори да се касае за много пари. Има хиляди истории за братя и сестри, които не си говорят с години, само защото единият е получил стария скрин на майка им, а другият само позлатеното огледало от всекидневната. Докато се ровим в това нещо, и двамата стигаме до извода, че нищо не може да се сравнява с семейната връжда. Те обикновено се въртят около пари или собственост, но в дъното си всяка от тях е резултат от сложни родствени взаимоотношения. Луси почука още няколко пъти с върха на молива върху повърхността на масата. И няма по-подло решение от това, да използваш втората си съпруга, за да оправиш нещата. Ако единственото и предназначение е да я използваш като сладко оръжие, за да си осигуриш друг наследник, то работите много, много се усложняват. Телефонът ти иззвъня и я стресна. Тя погледна дисплея, намръщи се, но прие обаждането. Здрасти, татко, каза в слушалката. Току-що получих имейл от майка ти, съобщи Ричард Шеридан.
Каква е тази история с откритото тяло в камината на Сара? Луси разбра, че баща е в кабинета си. Беше сигурна заради безцеремонния му тон. Сигурно се готвеше за поредната академична среща. Но пък беше известен със своята комбинативност. Знаеше, че в момента цялото му внимание е насочено към нея, затова му предаде сбито събитията. Сара беше повече от ексцентрична, но ми е трудно да си представя да убие някого, още по-малко пък да скрие тялото му в собствената си камина, отбеляза той, след като дъщеря му приключи. Ами като се замислиш, не е толкова лесно да се отървеш от труп, особено ако не искаш да го открият, поне докато си жив, възразило си. Трябва да си призная, че не съм мислил много по този проблем, сухо отвърна Ричард. Но е много странно. И със сигурност ще се отрази върху цената на къщата. Има ли начин да скриеш тази информация при обявяването и на пазара? Повярвай ми, нямам никакво намерение да я изнасям публично. И не мисля, че брокерът ще иска да я спомене. Преди 13 години ние с Елън изпитахме истинско облегчение, когато разбрахме, че Брингър е мъртъв. Знаеш, че именно той беше причината Сара да те изпрати у дома онова лято, нали? Да, знам. Мога да кажа само, че проклетият кучи син си е получил заслуженото. Когато разбрах какво едва не ти се е случило, исках да се обърна направо към полицията. Но Сара беше убедена, че това няма да доведе до нищо добро. Консултирах се с адвокат за евентуалните възможности, ограничителна заповед или нещо такова. Тогава тя се обади на майка ти и на мен и каза, че Брингър най-вероятно е мъртъв. И звучеше. Напълно сигурна в това. Е, сега знаем защо. Луси направи кратка пауза. Благодаря ти, татко. За какво? За това, че си се консултирал с адвокати. За всичко останало. Оценявам, че си се опитвал да ме предпазиш. Аз съм ти баща. Какво друго, по дяволите, бих могъл да направя? Луси усети, че очите й се пълнят със сълзи. Благодаря, повтори и прочисти гърлото си. Колкото до къщата. Свърза ли се с някой истински брокер? Ами срещнах се с един. Както ти казах, дръж тая история с откритото тяло колкото се може по-далече от формулярите. Ще внимавам, обеща тя. После се поколеба и в крайна сметка реши да запознае баща си с последните новини. Има още един проблем. От полицията ми казаха, че къщата вече не се води место престъпление, но изглежда снощи е идвал някой. Тършувал е навсякъде. Ти беше ли там? В гласа на Ричард се прокрадна искрена тревога. Не, отседнала съм в местния хотел. Добре. Облегчението му беше очевидно. Уведоми ли полицията? Не, защото нямам доказателства. Нищо не е откраднато, поне доколкото мога да преценя. Наясно си как ченгетата се отнасят към жалба за нахлуване в чужда собственост, още повече когато нищо не липсва. Всички знаят, че необитаемите къщи са като магнит за вандалите и обирджиите. Новината за открития в камината труп е привлякла внимание към района. Може някакви хлапета да са се прокраднали вътре, за да разгледат мястото. Само дето няма следи от влизане с взлом. Според медиите един крадец от средна класа може да разбие обикновена ключалка за около 60 секунди. Луси срещна погледа на Мейсън през масата. Да, чувала съм го. Виж какво, няма смисъл да се размотаваш из Сама Ривър. Опаковай нещата на Сара и ги дай на някоя благотворителна организация. Свържи се с компетентен антиквар, който да оцени антиките. Обади се на местен предприемач за ремонта и колкото може по-скоро, обяви къщата за продан. Много разумно, отбеляза Луси. Благодаря за съвета, татко. Мейсън изглеждаше развеселен. Може би се дължи на начина, по който постоянно благодаря на баща ми, мислено реши тя. Говори ли вече с Уорнър Колфакс да му продадеш обратно акциите, които наследи? Продължи да разпитва Ричард. Луси си пое дълбоко въздух. Все още не сме обсъждали цената. Казах ти, остави преговорите на някой адвокат. Разбрах, покорно се съгласи тя. Мейсън повдигна вежди. Сега трябва да затварям, заяви баща й. След няколко минути имам важна среща. Обади се, ако имаш нужда от помощ. Благодаря ти за съветите, татко. До чуване. До скоро. Обичам те, допълни тя. Винаги го казваше първа. Но пък той задължително откликваше, дори ако трябваше да го подтиква към това.
И аз те обичам, момичето ми. Луси приключи разговора, обзета от познатата тъга, която изпитваше винаги, когато говореше с баща си. После пусна телефона обратно в чантата. Когато вдигна поглед, видя, че Мейсън я наблюдава с замислено изражение. Благодаря ти за съвета, татко. Повтори, повдигайки леко вежди. Той ми направи цял списък с инструкции. Да потърся съвет от оценител на антиките, да наема хамали, да потърся предприемач. Прави го за мое добро. А ти си свикнала да го изслушаш любезно, а после да правиш каквото си си наумила. Това е полезно и за двама ни. Не че татко греши. В крайна сметка, ще направя всичко, което ми е набелязал. Но в този момент ми е много по-интересно да открия какво се е случило с Леля, Сара и Мери. Забелязах, че не му спомена за подозренията си. Луси отпи глътка от кафето си и остави чашата на масата. Не съм казала и на мама. Ако разберат, само ще се разтревожат. В погледа му проблесна разбиране. Значи им казваш само онова, което искат да чуят, а след това вървиш по своя си път. Никога не съм лъгала родителите си, но се придържам към философията, че онова, което не знаят, не може да ги засегне. Освен ако това нещо не избухне в лицето ти. Е, ако стане, нямам избор. Но за подобни случаи си имам тайно оръжие. И какво е то? Попита той. Теб. Сигурна съм, че татко ще одобри. Винаги е държал да се наемат само най-добрите. Казва, че в дългосрочен план цената се изплаща. А по стечение на обстоятелствата работя с най-добрия консултант по затворени случаи в света. И това смяташ да обясниш на вашите, ако малкият ти проект се провали. Просто си разчитала на професионалист. И не какъв да е, а известен криминален следовател. Е, известен е малко силно казано, възрази Мейсън. Това по някакъв начин означава ли не много умен? Не, по-скоро изключителен. Телефонът ти отново иззвъня и върху дисплея се изписа непознат номер. Тя прие обаждането. Здравейте, аз съм Луси. Миличка, Тереза те безпокои. Исках да те попитам дали би вечеряла с мен и съпруга ми тази вечер. Племенницата ми се съгласи да наглежда децата. В града са открили нов ресторант. Двамата с Рейф нямаме търпение да го изпробваме. Благодаря ви, отвърна Луси. Ще ми бъде много приятно. И много те моля, доведи и Мейсън Флетчер. Целият град говори, че между вас става нещо. Луси изкриви лице в гримаса. Клюките се разпространяват доста бързо. Почакай, той е до мен. Ще го попитам дали може да дойде. Притисна телефона между рамото и ухото си и се обърна към него. Обажда се Тереза Вега, приятелка от детинство. Кани и двама ни на вечеря с съпруга й. Свободен ли си до вечера? Разбира се, отвърна той. Предай, че и благодаря. Луси отново заговори в слушалката. Приемаме с удоволствие. Ще се видим в ресторанта. Чудесно. Имаш ли под ръка химикалка? Да. Тя надраска името и адреса на заведението, каза довиждане и приключи разговора. После прочисти гърлото си. Има нещо, което трябва да знаеш, преди да излезем с Тереза и Рей Вега тази вечер. Целият съм в слух. Очевидно из града се носи слух, че ние с теб имаме връзка. Доста бързо се е разчуло. Точно за това говоря. Беше прав, че поне в едно отношение само Ривър изобщо не се е променил. По свой собствен начин си е останал същият малък, провинциален град. Ъгълчетата на устните му се повдигнаха леко. Вероятно това е причината да ни поканят на вечеря като двойка. Тереза и Рейф искат да узнаят първи горещите новини за убийството. О, сигурна съм в това. Но точно тук е същността. Не се съмнявам, че ще се опитат да изстискат от нас някаква вътрешна информация, но пък ние сме в състояние да се възползваме. Тереза е родена и израснала тук и познава всички. Ами съпруга ти? Сара ми беше споменавала, че е сравнително нов в града. Преподава в местната гимназия. Господи, колко вълнуващо. Тя го изгледа подозрително. Какво си мислиш? Единствено, че това ще бъде нашата трета среща. Мейсън вдигна показалеца си. На първата открихме мъртвото тяло. Изправи следващия си пръст. На втората се забавлявахме и получихме завуалирани заплахи от куп богати клоуни, облечени според местния винарски протокол. Изправи трети пръст и прибави, на предстоящата ще ни разпитват като преки свидетели. Твоето мнение. Той отправи хищническа усмивка.
Моето мнение е, че нашите взаимоотношения започнаха по твърде интересен начин. Думата взаимоотношения я накара да потръпне неуверено. Мейсън просто я дразнеше, мислено реши тя. И щеше да влезе в тона му. Е, не смятам, че можеш да приемеш за нещо сериозно някакви си три срещи, отбеляза ведро. Но мога със сигурност да ти кажа, че общуването ми с теб до този момент се оказа много по-интересно от всички 30-на сватовства, на които бях принудена да се появя през изминалите няколко месеца. Ти сама ми каза, че с никой от тези мъже не си се срещала втори път, нали? Точно така. Всъщност, повечето от тях се провалиха още на първия. А пък на нас ни предстои трета. Като се има предвид твоят опит, това си е направо връзка. 22. Ресторантът беше точно такъв, какъвто се очакваше да бъде в страната на виното, нещо като бистро, предлагащо обновена кухня от западния бряг. Една цяла стена беше заета от пода до тавана с рафтове, отрупани с експонати на местните винопроизводители. Върху масите изкряха излъскани до блясък стъклени чаши. Менюто откровено уверяваше клиентите, че почти всичко, от руколата в салатата и козето сирене в ръчно изработените равиоли, е биопродукт, произведен в рамките на 50-на километра радиус от заведението и в повечето случаи, в фермата на собственика и готвача. Луси беше облякла роклята, купена за приема в винарната. Щеше да я носи поне още две вечери, преди да я запрати в дъното на гардероба си и да се върне към обичайния си винтич стил. Беше си позволила обаче да се подлези с нови сандали с висок ток. Една жена винаги има нужда от още един чифт обувки. Може и да си въобразяваше, но и се стори, че когато компанията им се отправи към масата, четиримата бяха съпроводени от множество дискретни любопитни погледи. Ако намериш труп в камината на леля си, можеш да си сигурен, че всички в града ще говорят за това. Вечерта започна изненадващо приятно. Рейф и Мейсън си допаднаха още от самото начало. След като откри, че нито Мейсън, нито Луси се смятат за ценители на виното, Рейф поръча бутилка сух Ризлинг, като преди това любезно им обясни, че е много достъпно. Сервитьорът обсъждаше менюто с благоговеен тон, използвайки език, по-подходящ за поезия. Изборът беше направен и поръчката беше дадена. И тогава, докато чакаха предястията, започна взаимното любезно проучване. Трябва да дадеш малко, за да получиш нещо, бе посъветвал Мейсън на влизане. Луси знаеше, че е прав. В края на краищата, това беше първото правило на клюкарите. Двамата отговаряха на въпросите искрено. Единственото нещо, което се въздържаха да споменат, беше подозрението и около автомобилната катастрофа, отнела живота на Сара и Мери, и увереността й, че къщата е била претърсена. В това отношение Мейсън бе останал непреклонен. Не е необходимо да се превръщаш в по-голяма мишена, отколкото вече си, бяха точните думи, които използва, за да я убеди. При така поставения аргументи беше трудно да спори. Не е чудно, че си подложена на натиск от страна на Колфакс, отбеляза Рейф. За никого не е тайна, че те отчаяно искат тези акции. Говори се, че Уорнър Колфакс едва не получил удар, щом разбрал, че някой извън семейството е наследил дела на сестра му и има право да ги продаде или прехвърли на когото си пожелае. Сигурна съм, че ще плати добре за тях, обади се Тереза. Ще излезеш от тази история доста богата, Луси. Проблемът е, че всеки от клана иска да ги купи, обясни Мейсън. Парите очевидно не са определящият фактор. Е, трябва да се признае, че Уорнър е най-богат от всички, заяви Рейф. Така че вероятно ще може да ти предложи най-висока цена. Да, знам, отвърна Луси и сложи в устата си хапка от тънко нарязаното, красиво подредено брюкселско зеле и шалота звезда, с които бяха гарнирани спагетите й. Като стана въпрос за миналото, някой от вас спомня ли си нещо за случилото се по времето, когато изчезна Тристън Брингър? Звезда многогодишно тревисто растение, принадлежащо към семейството на лука и чесъна, но с по-богат и силен вкус. Расте на скилитки и се разпознава по медния цвят на люспите и белезникава сърцевина, примесена обикновено с червеникав цвят. Б. Р. Рейф и съпругата му се спогледаха, после мъжът повдигна рамене. Трябва да питате Тереза, каза той. Преди 13 години не живеех тук. Със сигурност си спомням реакцията, след като се разчу, че Брингър е изчезнал, подхвана жената. Всички тинейджери говореха само за това. Тя се обърна към Мейсън.
По онова време ти все още беше в града. Няма как да си забравил суматохата. Естествено, отвърна Мейсън. Но тогава бях доста заед. Тереза се усмихна. Знам. Работеше в железарския магазин, поправяше старата къща и като цяло се грижеше за себе си и за брат ти, докато Чичо ви отсъстваше. Чувах разговорите в магазина, но не учех в гимназията, затова нямам представа как тинейджерите са гледали на събитията. В по-голямата си част бяха детинска теория на конспирацията, продължи жената. Ако не ме лъжи паметта, съществуваха две версии. По-популярната беше, че след като очевидно Тристън е имал връзка с черния пазар на наркотици, най-вероятно е станал жертва заради провалена сделка. Което, впрочем, се доближаваше до заключението на полицията. Вторият сценарий естествено беше, че ти имаш нещо общо с изчезването му. Мейсън поклати глава. Не, не бях аз. Е, сега вече го знаем със сигурност, каза тя. Но по онова време се носеше слух, че двамата с него сте се карали. Разменихме няколко думи, потвърди Мейсън. Но с това историята приключи. Рейв го изгледа неуверено. Приключила е, благодарение на Сара Шеридан. Другият не отговори. Трябва да ви уверя, че никой не я подозираше, заяви Тереза. Спомням си, че когато стана съвсем ясно, че Бринкър е изчезнал, и хората започнаха да мислят, че най-вероятно е мъртъв, някои от хлапетата дори изпитаха облегчение. Според мен Джилиан Бенсън, сега Колфакс, беше една от тях. Нолан Кели също. Или поне така ми се струваше. Луси застина с вилицата във въздуха. Останах с впечатлението, че Джилиан и Нолан харесваха Бринкър. Или може би трябва да уточня, допадаше им да са в обкръжението му. Мога да кажа само, че когато властите обявиха, че Бринкър е изчезнал и най-вероятно е мъртъв, тя не потъна в траур, възрази Тереза. Но не мога да бъда сигурна за реакцията й. Просто останах с такова впечатление. Същото важи за Нолан и някои от останалите младежи. Както знаеш, бях с няколко години по-малка, така че не се движех в техните кръгове. Бринкър беше истинска напаст, отвърна Луси. И ако се окаже истина, че той е серийният изнасилвач, значи е бил много по-опасен, отколкото някой е предполагал по онова време. Наистина беше омаял тинейджерите през онова лято, нали? Да, потръпна другата жена. Сега, когато имам собствени деца, от време на време се сещам за него. И се притеснявам. Изражението на Рейв стана мрачно. Не съм бил тук тогава, но съм видял достатъчно в кариерата си на учител, за да знам колко лоши неща се случват в света на подрастващите, щом попаднат под влиянието на по-голям и харизматичен социопат. Тереза вдигна чашата си с вино. И като си помисля, че бащата на Бринкър се гордееше с него. 23. Нолан Кели претърси бюрото за последен път, насочвайки светлината от фенерчето към всяко чекмедже по-отделно. Нямаше нищо, освен грижливо подредени документи, стари сметки, градинарски каталози и всякакви буклуци, натрупани с годините, кутийки с кламери, химикалки, тиксо. Отказа се от бюрото и отиде да огледа стаята, която Сара Шеридан беше използвала като кабинет. Това беше вторият му опит да намери старите записи. Опитът му от предишната нощ не беше дал резултат, но той беше твърдо решен да се пробва още веднъж. Преди 13 години търсенето се бе превърнало в нещо като мания за него. Беше обърнал наопаки, от мазето до тавана, къщата, която Бринкър беше наел за цяло лято, но не бе успял да открие нищо. Записът не беше пуснат и в интернет. В крайна сметка си бе казал, че приятелят му никога не би качил в мрежата изобличаващо го доказателство, най-вероятно защото би могло да насочи уликите към самия него. Бринкър се беше смятал за номер едно и винаги заличаваше дирите си, помисли си Нолан. Досети се, че Сара сигурно беше открила скривалището, в което Тристън беше крил записите. Това беше единственият начин да разбере, че именно Бринкър е търсеният изнасилвач. А ако беше стигнала толкова далече, нямаше начин да не е разбрала и за канала за наркотици. Ако лентите, които търсеше, се намираха някъде в къщата, съществуваше голяма вероятност Луси да се натъкне на тях, докато събира вещите на Леля си. Погледна нервно часовника си. Разполагаше с още малко време. Нямаше място за паника, все още не. Беше наблюдавал как Луси и Мейсън влизат в ресторанта с Тереза и Рейвега. Приятната вечеря със сигурност щеше да се проточи.
Онова, което не можеше да предвиди, беше дали Луси и Мейсън щяха да се върнат в старата къща след края на вечерта. Трябваше да допусне подобна възможност. Сама Ривър не предлагаше изобилие от удобни легла, а беше убеден, че ако двамата все още не спяха заедно, то това съвсем скоро щеше да се промени. Беше разпознал опасния поглед на младия мъж още щом беше влязъл в кухнята сутринта. Не му беше приятно да завари Луси насаме с друг мъж. Само ако знаеше истината, Флечър. Нолан насочи лъча светлина по ъглите на стаята за последен път. Не проявяваше личен интерес към Луси. По дяволите, още от самото начало единственото, което го интересуваше, беше да може да регистрира имота в агенцията си и да го продаде на богатия клиент от Силициевата долина. Но когато тялото на Брингър беше намерено в камината, той бе разтърсен до мозъка на костите си. Задаваше се истинска катастрофа. Сякаш проклетото копеле се беше върнало от отвъдното, за да го преследва. През всичките тези години част от него беше очаквала, че втората обувка от чифта ще се намери, и ето че точно това се беше случило. Отказа се от търсенето. Очевидно беше безнадеждно. В къщата имаше много места, където би могла да бъде скрита старата касета, защото изобщо не се съмняваше, че Сара я е намерила. Пое си дълбоко дъх и се опита да размисли. Времето му изтичаше. След като не можеше да намери записа, оставаше още само една възможност. Тази вечер беше дошъл подготвен. Флаконът с запалителната течност чакаше долу. Не му се искаше да пали къщата. Тя беше истинско бижу. Наистина, беше твърде малка за клиента му, който имаше намерение да строи на мястото френски замък с ограден двор, пълен с басейни и тенис кортове. Въпреки това опитните строители щяха да издигнат живописна вила за гости в имението. Но в крайна сметка размерът на имота и месторазположението, а не малката къща, определяха цената, която възлизаше на цяло състояние. Излезе в коридора и тънкият лъч светлина проряза тъмнината. Някъде в мрака на първия етаж изскърца врата. Свеж полъх на вятър раздвижи застоялия въздух горе. Никой не включи осветлението. Който и да беше влязъл, нямаше правото да се намира тук. Също като него. С закъснение се сети да изключи фенерчето. По стълбите се чуха нечии стъпки. Лъч светлина се насочи към един от тъмните ъгли. Нолан знаеше, че няма нито къде да избяга, нито къде да се скрие. Пресрещна на трапника на най-горното стъпало и въздъхна с облегчение. Инстинктивно възвърна единствения си талант, този да се пазари. Трябваше да се досетя, каза той. Предполагам, че си тук поради същата причина, заради която и аз. Нека да поговорим. Може би ще успеем да решим как да се справим с общия си проблем. 24. Не бързаха да приключат с кафето и десерта. Беше доста късно, когато четиримата напуснаха ресторанта. По това време главната улица беше пуста. Бутиците и магазините бяха тъмни. Тереза и Рейф изразиха желание отново да излязат заедно, преди Луси да напусне града, качиха се в колата си и си тръгнаха. Мейсън обви ръка около кръста на Луси. Тя не я отблъсна. Привлече я малко по-близо, наслаждавайки се на трепета, който го обземаше всеки път, щом я докоснеше. Красивата рокля, която беше облякла, изглеждаше едновременно семпла и съблазнителна. Високите токчета на сандалите й отекваха като кърваво стъкато по плочките на тротуара. Той премисляше възможностите. Последното нещо, което искаше, беше да я заведе обратно в местния хотел. Но от друга страна, в малкия град нямаше много места, където една двойка би могла да отседне и да запази в тайна личния си живот. И се съмняваше, че Луси ще остане доволна, ако й предложеше малка любовна игра на задната седалка на колата му. Не че това би го притеснило. Щеше да му бъде приятно да прави любов с нея при всякакви обстоятелства. Но беше горд. Искаше да я впечатли. Което щеше да бъде трудно върху седалката. В покрайнините на града имаше малък мотел, но беше съвсем сигурен, че това също щеше да бъде проява на лош вкус. Освен това съществуваше реална опасност някой случайно да мине оттам и да разпознае колата му. Ако обаче отидеха малко по-далече, като например до Хилдсбърг или до Санта-Руса, или дори до брега, биха могли да намерят подходящ мотел. Тайно погледна часовника си. Минаваше 10. Щеше да наближава полунощ, докато откриеха скришно място, в случай че Луси одобреше плана му. После оставаше проблемът с връщането в градския хотел на сутринта.
Не му се искаше тя да се чувства, сякаш върви по алеята на срама, докато се прибира в стаята си. Със сигурност половината град щеше да знае, че е прекарала нощта с него. Щеше ли това да я притесни? А дали щеше да се съгласи изобщо? Съмнения. Съмнения. Хотелът се намираше само на една пряка. Трябваше да състави план, и то веднага. Чудеше се дали на Луси е хрумнала мисълта за секс. Стори ми се интересно, че Тереза спомена Джилиан като една от многото, изпитали облегчение от новината за изчезването на Бринкър, каза тя. Вижда ли си я, след като напуснах града? Мейсън потисна надигащия се стон. Това беше отговор на един от въпросите. Луси нямаше намерение да прави секс с него в някакъв неизвестен мотел. Изтика мислите в дъното на съзнанието си и се опита да извика на тяхно място спомени. Джилиан. Естествено, виждал съм я няколко пъти, но тя ме отбягваше след онази нощ. Не се очудвам. Трябва да е знаела, че обвиняваш нея за онова, което едва не ми се случи тогава. Сигурно Бринкър я е използвал, за да те примами там, което я прави нещо като негов съучастник. Това е грубо. Вероятно не е била наясно с намеренията му. О, напротив. Знаела е. Далечна сирена разгра тишината над притихналия в тъмнината град. Той усети как Луси се стегна под ръката му. Притисна пръсти към хълбука и тя се отпусна. В големия град свикваш с постоянния вой на сирените, поясни вече съвсем спокойно. Но когато ги чуеш в провинцията, винаги привличат вниманието ти. Втори пронизителен вой последва думите й. Местната пожарна, каза Мейсън. Трябва да е нещо сериозно. И внезапно се закова на мястото си, принуждавайки и нея да спре. Обърна се леко по посока на звука. Редицата магазини по главната улица скриваха гледката, но провокираха интуицията му. По дяволите, измърмори той. Луси застина неподвижно. Мили Боже, нали не мислиш? Тези пожарни определено поеха по шосето, което води към къщата на Леля ти. Има само един начин да разберем със сигурност. Освободи кръста и я лови за китката. Двамата затичаха към колата. За секунда се зачуди как една жена може да бяга на толкова високи токове, но нямаше време да размишлява върху необикновените й умения. Включи двигателя и потегли, преди Луси да закопчае предпазния си колан. Тя седеше напрегната до него. Може да е нещо друго, подхвърли с надежда. Някакъв хамбар. Може би. Но не е, нали? Не, не мисля. Къщата беше обгърната в пламъци. Огънят бълваше и от двата етажа. Към нощното небе се извисяваше стълб от черен пушек. На алеята отпред се тълпяха пожарни, полицейски коли и линейка. Маркучите се извиваха по земята като питони. Обилни водни струи се стичаха по пътеката. Мейсън намери място да паркира в страни от овощната градина. Двамата с Луси забързаха към мястото на произшествието. Дори от разстояние горещината беше непоносима. Той приближи към един от полицаите. Това е Луси Шеридан. Тя е собственичка на къщата. Униформеният кимна към младата жена. Чух, че Сара е оставила имота на племенницата си. Бях решила да я постегна и да я обявя за продан, обади се Луси. Но, изглежда, тук продължават да се случват разни неща. Да, тяло в камината. Съгласи се полицаят. А сега и това. Шерифът няма да е особено щастлив. Някой го извика и той бързо тръгна нататък. Към тях се приближи един от пожарникарите. Върху куртката му беше изписано името Легет. Вие ли сте собственичката, мис? Да, потвърди тя. Някаква вероятност вътре да е имало някого тази вечер. Не, слава богу, отвърна Луси и обви ръце около раменете си. Къщата беше празна. Отседнала съм в града. Е, и това е добра новина, отбеляза Легет. Надявам се, че има застраховка. Да, последната полица е платена до края на годината, увери го тя. Имате ли представа от какво може да е възникнал пожарът? Все още не, поклати глава мъжът. Къщата беше много стара. Причините може да са различни, като се започне от електрическата инсталация и се стигне до нелепа случайност. Ще има разследване, но едва след като нещата се уталожат. Това ще отнеме няколко дни. И той отиде да се присъедини към екипа си. Луси погледна към Мейсън. Обзалагам се, че не е късо съединение. Това е обречен облак, отвърна той. Отказвам да го приема. Също така сериозно се съмнявам,
че пожарът е възникнал случайно. Зависи какво разбираш под случайност. За какво му е, по дяволите, на някого да пали къщата на Сара? И защо сега? Може би, защото, който и да го е направил, не е успял да намери онова, което е търсил снощи, и е решил, че най-безопасният начин да е сигурен, че уличаващите доказателства са изчезнали, е като и драсне клечката. Какви улики би могла да притежава? Очуди се Луси. Тя е знаела, че Бринкър е серийният изнасилвач. А вероятно и някои други неща. Така изглежда. Но в такъв случай лично аз бих предположила, че ги е скрила заедно с тялото. Не и ако е допускала, че при откриването им може да пострадат невинни хора, възрази Мейсън. Прав си, съгласи се тя замислено. Но ако е смятала така, повярвай ми, щеше да ги унищожи още преди 13 години. Който и да е подпалил къщата, не е бил сигурен в това. Луси се загледа в горящата постройка. Мисля, че това решава проблема с опаковането на вещите на Сара и отнасянето им на вещо лице. И на мен ми се струва така. Едно е сигурно, тази среща не свърши така, както се надявах. Да, и аз си мислех за друг край, подхвърли Мейсън. Смятах да излезем извън града за следващата. Тя му хвърли бърз поглед. Изражението й беше неразгадаемо. Очите й приличаха на загадъчни кладенци. Имаш ли конкретно предложение? Попита равно. Какво ще кажеш да отидем до брега утре? Това няма да бъде истинска среща, нали? Отличен опит знам, че когато в някой случай стигна до задънена улица, посещението на место престъплението винаги помага. Мили Боже, да поканиш някого извън града, за да посетиш место престъпление, отбеляза Луси. Виж, това е нещо, което липсва на агенцията за запознанства. Какво? Оригиналност. 25. Луси седеше на пътническата седалка и наблюдаваше как селският пейзаж бързо се изнизва покрай нея. Разстоянието от Сама Ривър до брега беше само около 40 км, но двулентовият път се виеше в множество завой. По едно време живописните лозя отстъпиха мястото си на малки ферми. Кози и крави скитаха из травистите поляни. От едната страна на шосето висяха табели, рекламиращи домашно сирене и антики. Тя не можеше да надвие обзелия я приключенски дух. Бяха се отправили към место престъпление, но във въображението и това пътуване към брега изглеждаше като превратна точка в отношенията и с Мейсън. Не беше сигурна как приема това. Но поради причини, които не искаше да анализира, в чантата си беше сложила и някои неща от първа необходимост. Знаеше, че той мисли в същата посока, защото беше забелязала как хвърля в багажника кожена раница. Но пък от друга страна, може би имаше навика да взима със себе си малко вещи, дори когато тръгва на кратко пътуване. Истинско облегчение е да се измъкна от Сама Ривър поне за няколко часа, отбеляза тя. Омръзна ми да съм основната атракция в хотела. Тази сутрин единствената тема за разговор беше пожарът в къщата. Не можеш да виниш хората за любопитството им, разумно отбеляза Мейсън и намали, за да вземе следващия десен завой. Това е пътят, по който Сара и Мери винаги са ходили до старата общност, нали? Луси забеляза някаква табела отстрани. Надписът беше толкова избледнял, че и беше трудно да разчете името на комуната Рейншедол. Да, този е, отвърна тя. Идвала съм с тях няколко пъти. Винаги си определяха среща тук. Бяха се преместили в града, но Сара често се връщаше тук, за да упражнява йога и да дава уроци по медитация на малкото хора, останали да живеят в района още няколко години. Последните наематели напуснаха Рейншедол година или две преди Леля да ме отпрати от Сама Ривър. Но двете не пропускаха да се отбият насам, когато ходеха до брега. Случайно да знаеш кой е собственик на земята. Сара ми беше споменала, че когато и последният жител се изселил от тук, продал имота на някаква фондация за защита на природата. Тясната ивица асфалт не беше кърпена или ремонтирана от години. Мейсън намали скоростта, за да може по-лесно да заобикаля пукнатините и дупките. Асфалтовите остатъци отстъпиха мястото си на стара, посипана с чакъл пътека, в края на която се появиха дървените скелета и ръждясалите фургони, представлявали някога жилища за обитателите на Рейншедол. Мейсън спря. Луси отвори вратата и излезе. Той заобиколи и я настигна. Двамата заедно огледаха останките от някогашната малка общност.
Май новите собственици не проявяват особен интерес към имота си, отбеляза Мейсън. Тя сложи слънчевите си очила и се загледа в избелелите от времето постройки. Може би даже са го забравили. Или пък нямат достатъчно средства, за да разчистят района. Гледката от онези дървета горе е страхотна. Ела, ще ти покажа. Отъпканата пътека все още си личеше на места. Тя се изкачваше към хълма и минаваше напряко през храстите, които постепенно преминаваха в стройни ели и гъсти шубраци. От лекия бриз листата шумоляха и наоколо се носеше мирис на дърво. Чудесно беше да се намира тук и да споделя с Мейсън топлината на майския ден, мислено отбелязало си. Настроението й се приповдигна. За първи път, откакто беше пристигнала в Summer River, почувства, че се отпуска. Трябваше да си вземем кошница за пикник, отбеляза тя с известно съжаление. Спри, каза Мейсън. Това беше заповед, изречена с доста мек тон. Първата й мисъл беше, че е видял змия. Застина на място и му хвърли бърз поглед през рамото си. Какво? Попита тихо. Но той не й обърна никакво внимание. Разглеждаше дебело стъбло бамбук. О, глупости, прошепна тя. Определено не е естествено. Използвали са го, за да скрият мъркуч, поясни той. И тогава тя също го забеляза, през бамбука минаваше тънка черна тръба. Май трябва да забравим живописната гледка, каза с въздишка. Точно така. Мейсън се огледа наоколо. Светлината проблясваше в слънчевите му очила, но очевидно не разкриваше нищо обезпокоително. Той лови Луси за ръката и я измести пред себе си с гръб към склона на хълма. После я побутна леко, но решително, тръгвай. Тя не се възпротиви. Можеш ли да караш кола с ръчни скорости? Ами, да, поне на теория. Много добре. Ти ще шофираш. Той й подаде ключовете. Луси се настани зад вулана и си пое дълбоко въздух. Ще се справя. Мейсън седна на пътническата седалка и повтори. Тръгвай. Наведе се напред и посегна към жабката. Чу се тихо изтракване, сякаш се беше отключила ключалка. С периферното си зрение Луси забеляза как вади отвътре пистолет. Мамка му. Той май изобщо не се шегува. Предполагам, това обяснява защо никога не ползваш коли под наем, отбеляза тя. Мейсън не отговори. Луси включи безпроблемно двигателя, но щом премести скоростния лост, колата рязко отскочи напред. Изпод гумите се разхвърча чакъл. Тя се намръщи. Извинявай. Просто карай. И тя потегли, като стискаше зъби всеки път, когато попаднеше в дупка. Мейсън седеше полуобърнат на седалката и наблюдаваше оставената след тях дира. Луси погледна в огледалото за обратно виждане и въздъхна с облегчение, щом установи, че отзад няма никого. Той не се обърна напред, докато не изминаха цялата покрита с чакъл алея и не се включиха в главния път. Едва тогава си позволи да се отпусне. Извадихме късмет, заяви накрая. Зад нас няма зловещ джип с затъмнени стъкла, нито въоръжени мотоциклетисти. Чудесен ден да се наслаждаваш на гледката в незаконна ферма, в която се отглежда марихуана. Луси отново си пое въздух, може би за първи път, откакто беше включила двигателя. Е, това звучи доста страховито, отбеляза тя. Питам се дали природозащитниците, купили Rain Shadow, знаят, че някой отглежда марихуана на склоновете на хълма? Мейсън върна пистолета обратно в жабката. Вече познатото изтракване се чу отново. Вероятно не, отвърна той. Изглежда използват мъркуча, за да точат вода от стария кладенец в имота. Това може да обясни случилото се с Сара и Мери, замислено отбеляза Мейсън. И ако е така, то ще разбие на пух и прах конспиративната теория за семейство Колфакс. Мислиш, че двете са станали жертва на производители на дрога, които са защитавали реколтата си? Възможно е. Този бамбук изглеждаше забоден там съвсем скоро. Марихуаната също е съдена неотдавна. Сара и Мери са направили последния си пикник преди 3 месеца. Сигурно са пристигнали точно когато производителите са оформяли плантацията. Освен работници емигранти, които се грижат за растенията, в големите незаконни ферми често наемат въоръжена охрана. От това се правят много пари и понякога се убиват невинни случайни минувачи. Значи някой е проследил Сара и Мери от комуната и ги е изхвърлил от пътя. Това е доста удобен начин да се отървеш от 2 жени, които са видели прекалено много. Така е, съгласи се Луси.
Но производителите черпят вода от стария кладенец. Сара и Мери познаваха Рейн Шедоу като дланите си. Струва ми се, че щяха веднага да забележат маркуча и бамбука. И биха се досетили какво означава това, също като нас. И тогава нямаше да се навъртат наоколо. Май си права. Тук има нещо, което не се връзва. Да изхвърлиш кола от пътя е мръсен и неефективен начин да се отървеш от някого. Няма как да си сигурен в крайния резултат. Хора оцеляват в автомобилни катастрофи постоянно. Освен това, подобни инциденти задължително привличат вниманието на полицията. Ако са искали да ги премахнат насилствено, щяха да ги застрелят, да заровят телата и да откарат колата колкото може по-далече от тук. Луси стисна по-силно волана. И какво ни говори това? Последва кратко мълчание, преди Мейсън да отговори. Показва, че който и да е убил Сара и Мери, ако действително са били убити, не е бил професионалист. Катастрофата създава впечатление за решителен аматьор, гледал, може би, прекалено много филми с автомобилни гонки. Някой с много нисък самоконтрол. Липсата на контрол върху емоциите е характерна за около 98% от престъпниците, с които съм си имал работа. А какво ще кажеш за останалите 2%? Те мислят стратегически. Имат реална представа за излизане от криза. Но по-голямата част от лошите момчета никога не градят успешни планове при извънредни ситуации. Може би причината се корени в това, че са прекалено обсебени от идеята да постигнат целта си. А обсебването е другата характерна черта за 98%. Не знаят кога да се оттеглят. По-скоро не могат да се насилят да го направят. Сара беше жена с изключителен самоконтрол, каза Луси. Вероятно се дължи на йогата и медитацията. Освен това беше изключително умна. Поради което убиецът на Тристън Брингър остана неразкрит до смъртта й. Както казах, най-добрият план се гради върху три основни положения. Застреляй, зарови и замълчи. Точно така. Можеш да спреш тук, за да се сменим. Между другото, шофираш много добре. Поради някаква нелепа причина похвалата му я стопли. Малко грубичко, опасявам се, усмихна се тя. Мина доста време, откакто баща ми ме научи да карам кола с скоростен лост. Твърдеше, че това е умение, което дава на шофьора по-силно усещане за колата. Доколкото си спомням, и Дик каза нещо подобно, когато ме учеше да шофирам. Освен това, единственото превозно средство, с което разполагахме по онова време, беше пикапът. Тя отби в страни от пътя. Но сега караш кола с скоростен лост, защото обичаш да работиш с хубави инструменти. Мейсън се усмихна и повтори думите й. Обичам да работя с хубави инструменти. Луси изключи двигателя и го погледна. Като този пистолет, който държиш в жабката. Ако искаш, вярвай, но почти никога не съм използвал оръжие в работата си. Но в редките случаи, когато ми потрябва, ми е по-спокойно, ако знам, че е добро. 26. След няколко километра по магистралата Мейсън зави по пътя Манзанита. Луси си го спомняше добре. Като момиче често го бе използвала за езда. Остатъците от разпадналия се асфалт свършваха в подножието на хълма. Настилката беше толкова тясна, че две коли едва можеха да се разминат. Не че някога движението е било натоварено, мислено отбеляза тя. Шосето беше изоставено преди години, веднага след построяването на магистралата към брега. Но старият път си остана любимо място за приключенски настроените шофьори, колоездачи и ентусиазирани рокери. Онова, което превръщаше пътуването по него в приключение, беше драматичният начин, по който склонът се спускаше рязко и се отдалечаваше от ръбестите краища на многобройните завой. Луси потръпна. Виждам, че все още не са си направили труда да сложат мантинела. Не, отвърна Мейсън и погледна GPS. Ей! Приближаваме до извивката, където колата на Сара се е преобърнала. Там няма къде да отбиеш, но пък и напълно липсва движение. Ще спра на прав участък и ще включа аварийните. Можем да стигнем пеша до место произшествието. Малко по-късно Луси стоеше до него на ръба на пътя. Двамата заедно огледаха стръмния склон и каменистия терен под него. Трудно ми е да повярвам, че тук са загинали хора, тихо промълви тя. Няма никакви следи от катастрофата. Изминаха 3 месеца. Природата се възстановява бързо, отвърна Мейсън, като не откъсваше очи от завоя. Това е идеално място да избуташ кола от пътя.
Убиецът трябва да го е знаел, отбеляза Луси. Може да е било нещастен случай, но аз по-скоро споделям твоето мнение. По-вероятно е да е работа на някого, който е познавал местността добре. Не би могъл да избере по-опасен завой. Предполагам, това не изключва работниците вън фермата. Не, но имайки предвид случилото се с нощи с къщата на Сара, съм склонен да приема твоята теория. Мейсън замълча. Тя се обърна към него и забеляза, че цялото му внимание е съсредоточено към мястото на злополуката. За какво мислиш? Мисля си, че ако съм си направил труда да предизвикам автомобилна катастрофа, с цел да убия двама души, щях да проследя развитието. Не те разбрах. Щях да се уверя, че планът ми е проработил. О! Прошепна тя и потръпна от ужас. Да. Сега схванах какво имаш предвид. Мили Боже, наистина ли допускаш, че убиецът е слязал там долу, за да провери дали са мъртви? Това лято не валя много дъжд. Сухият терен създава чудесни условия за съхраняване на улики. Трябва да ида да погледна. Той извади чифт ръкавици от багажника на колата и малка, лека раница. Отново се върна до ръба на пътя. След няколко минути размисъл започна да се спуска по стръмния склон, като стъпваше на страна и се държеше за жилавите клони на храстите. Щом стигна дъното, обиколи бавно терена. Спря няколко пъти, за да огледа нещо, което тя не можеше да види от мястото, на което беше застанала. В един момент той вдигна нещо, което изглеждаше като камък с големината на юмрук, и го огледа внимателно. Видя как го пъхна в раницата. Улови с ръце ремъците и започна да се изкачва обратно нагоре. Какво е това? Попита тя и мигновено бе обзета от ужас, защото знаеше какво беше намерил. Мейсън свали раницата и извади камъка. Върху него имаше изсъхнали, тъмни петна. Луси се вгледа в тях и усети как изтръпва. Кръв. Попита шепнешком. Може би. Но мисля, че да. Мили Боже. Ти беше прав. Убиецът е слязал долу, за да провери. Качиха се отново в колата. Това не е доказателство за убийство, предупреди той. При тежка катастрофа на мястото винаги има много кръв. Едната от тях или дори двете са били още живи. Луси вкопчи длани една в друга в скута си. Копелето е използвало камъка, за да разбие главите им и да приключи работата си. Според теб е станало точно така, нали? Мейсън се поколеба. Мисля, че е твърде вероятно. Но защо властите не са забелязали нараняванията? При катастрофа травмите са сериозни, меко поясни той. А и никой не е имал причина да се усъмни, че става въпрос за убийство. Не намираш доказателства, освен ако не ги потърсиш. За момент нито един от двамата не продума. 27. Няколко минути по-късно изкачиха и последния хълм и започнаха да се спускат към магистралата, водеща към брега. Пред погледа им се откри гледка към ширналия се, ослепителен океан. Пустият бряг се простираше на километри див и суров. Спряха в малко, приятно селище, сгушено в неголям залив, и намериха непретенциозен ресторант на кея. Хапнаха солидно, големи порции кремообразна мидена супа, сервирана с заквасен хляб. Не разговаряха много, но Луси не намираше мълчанието за тягостно. Сякаш огледът на мястото на катастрофата беше хвърлил върху им някаква мрачна магия. Щом им донесоха сметката, Луси инстинктивно протегна ръка да я вземе. Мейсън ловко я измъкна от малката чиния и я върна на сервитьора заедно с кредитната си карта. Тя изчака, докато двамата отново останат сами. Благодаря, каза малко сковано. Но не беше необходимо. Тук сме заради разследването. Би трябвало аз да поема разходите. Той я погледна развеселен. Винаги ли правиш така, когато си на среща? Жената се поколеба. Това не е среща в истинския смисъл на думата. Но за да отговоря на въпроса ти, да, винаги сама си плащам сметката. Очите му се присвиха леко. Правиш го, за да покажеш на мъжа, че във взаимоотношенията ви съществува равнопоставеност. Тя се напрегна. Повечето мъже го оценяват. Може би защото не си дават сметка какво всъщност се случва. Луси повдигна въпросително вежди. По правило ли анализираш срещите си, или тази е изключение? Не, усмихна се Мейсън. Само най-интересните от тях. Ще приема това за комплимент, отвърна тя, усетила, че се изчервява. И беше замислен точно като такъв. Изгоденика си ли прилагаше същата практика с парите?
Абсолютно. Плащахме по-равно всички сметки. Найм. Битови разходи. Тя се намръщи. Не живеехме заедно, така че нямахме проблеми с найми и текущи сметки. Да плащам своята част от всичко останало много улесни нещата, когато решихме да се разделим. Нямаше финансови спорове и разправи за пари. Звучи, сякаш си имала намерение да влезеш в този брак с единия крак извън вратата. Чакай, вземам си думите назад. Ти дори не си пристъпила прага, защото не сте имали общ дом. Да кажем просто, че съм била готова да се приспособя към промяната на обстоятелствата. Мейсън кимна и повтори. Точно така. Единият ти крак е бил от външната страна на вратата. Това започваше да я омръзва. Собственото ти положение не ти дава право да говориш. Колко време изтрая твоят брак? Около 5 минути. Както ти казах, не ме бива много в общуването. Затова ли нямаш деца? Не. Върху лицето му за кратко се появи безрадостна усмивка. В този вид общуване нямам проблеми. Просто не съм добър във вербалното. Луси интуитивно усети, че трябва да си държи езика зад зъбите. Последва кратко мълчание, после Мейсън въздъхна бавно. Айрин каза, че искала да изчакаме с децата, докато и двамата започнем да печелим повече. И намери друг, който вече беше излязъл на бързата писта. В чисто материален аспект. Това се случи, преди Флетчер Консултинг да стане преуспяваща фирма. Сервитьорът се върна. Мейсън подписа разписката, прибра кредитната карта обратно в портфейла си и се изправи. Луси също стана, взе якето си и спря колебливо. Благодаря ти, каза накрая. Беше се опитала да бъде пряма и мила, но знаеше, че не и се беше получило. Той отново изглеждаше развеселен. Сега кой има проблем с общуването? Младата жена тръгна към изхода с пламнало лице. Знаеш ли, това наистина беше много приятно бягство, въпреки краткото отбиване до комуната Рейншедол. Когато съм в Сама Ривър, винаги съм на штрек да не би от храстите да изскочи някой Колфакс. Нещата определено се оживиха след пристигането ти в града, съгласи се Мейсън. Имаме време. Хайде да се поразходим по брега, преди да се върнем обратно. Звучи като предварително обмислен план. Мейсън кара, докато се отдалечиха от селището и намериха отбивка, надвиснала над каменист бряг. Паркира колата и двамата се отправиха надолу към водата, разхвърляйки камъчета с обувките си. Режещият бриз от към океана развяваше косата на Луси и я накара да изпита чиста, неподправена наслада. Хубаво и беше да бъде тук, на брега, сама с Мейсън. Погледна го и се усмихна на себе си при вида на разрошената му коса. Изглеждаше много привлекателен с черното яке, дънките и слънчевите очила. Вече не беше на 16, но хормоните, които беше смятала за поутихнали и малко поуморени през изминалите 13 години, внасяха безпорядък и хаос в чувствата и емоциите й. Престани да се взираш, момиче. За известно време го имаш само за себе си. Прави това, което Леля Сара би те посъветвала, сграбчи момента. Този просветляващ съвет беше добър, само дето и се искаше моментът да продължи вечно. Което беше нереално. Отново насочи вниманието си към каменистия бряг и пъхна ръце в джобовете на своето яке, за да устои на изкушението да направи нещо прибързано, като например, да се хвърли неразумно към него и да го целуне. Да се осмели да го целуне неразумно. Проблемите и с обвързването даваха разочароващи странични ефекти, когато нещата стигнеха до секс. Но ако съдеше по горещата прегръдка край реката миналата нощ, имаше причина да се надява. За какво мислиш? Попита той. Хвана я неподготвена. Тя започна да търси подходящите думи и накрая стигна до въпроса, който я вълнуваше, откакто беше влязла в железарията и го бе видяла зад штанда. Защо се върна в Сама Ривър? Не очакваше прям отговор, затова остана като зашеметена, когато получи точно такъв. Издъних се, отвърна той. И умряха хора. Бяха и необходими няколко секунди, за да осмисли чутото. Потресена, застина на място, обърна се и се вторачи в него. Той също спря и я погледна. И двамата носеха слънчеви очила, така че не можеше да разчете нищо в очите му, но затова пък виждаше мрачната линия около устните му. Сенки, каза си мислено. Сара твърдеше, че около всеки бродят по няколко. Какво се случи? Попита тя. Отново не очакваше отговор. И пак не позна. Бяхме наети като консултанти от полицейско управление в малък град.
Преди 20 години там били извършени три убийства в радиус от стотина километра. Жертвите били стопаджи, качвани от убийца. Всички са били бездомници. Хора без семейства, които да настояват за задълбочено разследване. Престъпленията очевидно бяха дело на един човек, а жертвите изглеждаха подбирани на случайен принцип. Убийствата престанали за няколко месеца, но извършителят така и не бил открит. Случаите били затворени. Местните нямали нито пари, нито достатъчно хора, за да проведат свое издирване. И преди около половин година ни се обадиха, че има ново убийство, което е било извършено като повторение на предишните. Точно така. Преди 20 години настоящият началник на управлението тъкмо започвал кариерата си като млад полицай. И сега разпознал модела и се обърна към нас за помощ. Поровихме се из програмата, но резултатите бяха прекалено мъгляви, за да са ни от полза. Единственото, което ни показа Алис, беше стандартният профил на серийния убиец. Описанието пасваше поне на половината възрастни мъже в града. Алис обикновено се приближава повече, така ли? Много повече. Ара не разработи безупречно. Но като всяка друга компютърна програма, зависи от базата данни, която е вкарана в нея. Правилото за постоянното движение никога не се променя. Вкарваш буклук, вадиш буклук. Много добре познавам това правило в разследването, кимна Лузи. В практиката си често се сблъсквам с него. Разгледах файловете, които ни изпратиха, и реших, че в данните има нещо нередно. Затова отидох до местопрестъпленията лично, за да видя дали ще усетя какво ми убягва. Ти спомена, че е от полза понякога. Отне ми известно време, но най-накрая се сетих. Убиецът трябва да е знаел как работи програмата. Господи, бил е някой от хората, работили за теб? Мейсън присви устни. Беше служител, напуснал преди година, за да открие собствена агенция за разследване. Джилбърт Портер, един от първите, които назначихме. Той знаеше някои от ключовите алгоритми, чрез които Алис анализираше данните. И е имал възможност да манипулира резултатите, като остави фалшиви улики на место престъплението. Мейсън наклони глава. Знаеш ли, наистина те бива в тая работа. Мисля, че дадох ясно да се разбере, че също се занимавам с разследвания. Вече започвам да се убеждавам. Най-после, тросна се тя. Продължавай с историята. Както сама каза, Портер умишлено е организирал нещата по начин, който да заблуди програмата. Когато най-накрая разбрах какво става, бях почти сигурен, че знам кого търсим. Аран направи втора проверка. Разрови се за човек, който притежава определени знания и е воден от силно вътрешно желание да отмъсти на компанията ни. Името на Джилбърт се оказа в началото на един кратък списък. А за какво е искал да ви отмъсти? Защото го уволних, поясни Мейсън. Хванах го, че присвоява от фирмата чрез доста сложни ходове. Знаех, че това го вбеси тогава, но мислех, че ако реши да си го изкара на някого, ще бъда аз. Всъщност не вярвах да прибегне до насилие. Очаквах по-скоро ударът да дойде под формата на хакерска атака срещу Алис. Но сгреших. Успя да убие двама души, преди да се добера до него. Луси отметна с ръка косата от лицето си. Ти си свършил работата. Разкрил си престъпление. Твърде късно за двамата бездомни стопаджи. Подяволите. Компанията, която беше създадена, за да преследва хищниците сред хората, създаде убиец. Глупости. Мейсън остана смаян от внезапната ярост. Ти не си го карал да убива никого. Бил е чудовище и е успял да се прикрие за известно време. Но си го разпознал и си го разкрил. Ако не го беше направил, е щял да продължи да убива. Спасил си следващите му жертви. Освен това си открил пропуска в програмата, което ще помогне за по-ефективната й работа. Ето какво има значение. Просто си вършил работата. Какво стана после? Портер в затвора ли е? Не. Аз се погрижих за него. Тя затаидах. Не те разбирам. Примамих го в капан. Знаех, че ако се почувства притиснат в ъгъла, ще се опита да се измъкне и той направи точно това. Убих го. Смисълът на казаното мигновено стигна до нея. Знаел си, че ако го изправят пред съда, може да му се размине. Мейсън остана загледан в неспокойния океан за един дълъг момент, преди да отговори. Не разполагах с достатъчно доказателства, за да го осъдят. Потър много умело прикриваше следите си.
Затова ти е толкова трудно да се помириш с себе си, нали? Защото си му заложил капан и той е паднал в него. Може би. Това беше първият и единствен път, когато съм убивал човек. По дяволите, повечето полицаи изкарват цялата си кариера, без да стрелят нито веднъж, освен на тренировките. А по онова време аз дори не бях ченге. Бях частен следовател, който носи оръжие. Не съжалявам за смъртта на Потър, но знаех, че имам и други възможности през онази нощ. Можех да го хвана жив и да се надявам, че правосъдната ни система ще го признае за виновен. Но не го направих. Вместо това си мислиш, че си извършил грях, като си действал като прокурор, съдия и екзекутор едновременно. Но не изглежда така. Така изглежда. Точно така изглежда. Тогава вече познавах Потър добре. Бях го проучил. Знаех как ще постъпи, ако бъде притиснат до стената. Примамил си един убиец, който се е опитвал да се измъкне от капана, стреляйки по теб. Фактът, че си бил напълно сигурен, че ще се опита да те убие, не те прави отговорен за крайното му решение. Джилбърт Потър те е предизвикал на смъртоносен дуел и го е изгубил. Мейсън не отговори. А какво стана с старите случаи? Попита тя след малко. Лицето му се стегна, сякаш правеше усилие да събере мислите си. Разрешихме ги и трите. Причината убийствата да престанат беше, че първият убиец е излежавал присъда за убийство в друг щат. Сега е осъден на доживотен затвор. Ти си почтен човек, роден да защитава другите, заявило си. Знаеш, че от теб се очаква да застанеш на страната на реда и закона. Онази нощ си излязъл от пътя. Това е тежко бреме за един достоен мъж. Но ще намериш изход, защото има други хора за спасяване и други лоши момчета, които трябва да бъдат заловени. Това е твоята мисия и ти ще я изпълниш, защото в противен случай ще умират хора, а престъпниците ще се чувстват победители. Той само стоеше и дълго се взираше в нея. Не искам да се връщам в Summer River днес, каза накрая. Искам да прекарам нощта с теб тук, където никой не ни познава и можем да бъдем само двамата. Луси затаидах. Знаеше, че ще стигнат до тук. Поради тази причина беше сложила в чантата няколко лични вещи. Мейсън също го знаеше. Затова беше хвърлил кожената раница в колата. Сега моментът за решението беше настъпил и той го оставяше на нея. Пое си дълбоко въздух. Сграбчи мига. Да, каза накрая. Ще ми бъде много приятно да прекарам нощта с теб. Мейсън я улови за ръката и вплете пръстите си в нейните. Продължиха мълчаливо да се разхождат по брега. 28. Той беше въодушевен и развълнуван, сякаш ходеше по опънато въже без предпазна мрежа. Горещото очакване караше кръвта му да кипи. Луси беше казала да. Беше едва три. Нощта беше доста далече. Да прекара останалата част на следобеда и вечерта, без да се прави на глупак, щеше да му коства много усилия на волята. Но нямаше да развали всичко, като замъкнеше Луси в най-близкия дискретен мотел. Искаше му се този ден и нощта да останат паметни и важни за нея. Определено нещо повече от уредените срещи на проклетата брачна агенция в интернет. Не пусна ръката й, докато не приключиха с дългата разходка и не се върнаха до колата. Част от него искаше да я задържи дори тогава. Той не само я желаеше, а имаше нужда от нея. Тя беше като ярък слънчев лъч, прорязал студената сива мъгла, която го беше обвила през последните няколко месеца. Това бяха безумни мисли и Мейсън го знаеше. Вярно, имаше някои съмнения заради случилото се преди 2 месеца, но не беше толкова объркан. Неговите проблеми бяха обикновени вълни по повърхността на езеро в сравнение с тъмните талази, през които Дик беше оцелял по време на военните си мисии. Но сега беше наясно, че мълнията, която го беше ударила миналия ден, когато Луси беше влязла в магазина, не беше случайна. Вселената май наистина се опитваше да му каже нещо. Само един поглед към нея и мъглата беше започнала да се разсейва. Отново усещаше топлината на слънцето. Чувстваше се прероден. Онова първо пробуждане не можеше да се сравни с това, което изпитваше в момента. Луси щеше да прекара нощта с него. Щеше да бъде една специална нощ, може би най-важната в живота му. И нямаше да я прецака. Щом се качиха в колата, той взе телефона и се опита да намери адреса на хотела, който беше открил в интернет. Преди да напуснат града, беше прекарал близо час в търсене на подходящо място за нощуване в малкото крайбрежно село. Искаше му се да е приятно, уютно и луксозно.
За всеки случай. По това време нямаше основателна причина да се надява, че Луси ще се съгласи да остане с него, но ако кажеше да, трябваше да бъде подготвен. Не искаше да я заведе в някоя евтина кичозна берлога. И беше намерил хотел, отговарящ на изискванията му. Цената говореше сама по себе си, няколко стотин долара на вечер, но не спомена тази подробност пред Луси. Последното, което искаше, беше нов спор за поделяне на разходите. След като изминаха малкото разстояние до Ocean View Lodge, с облегчение видя, че поне външно хотелът отговаряше на рекламата. Приятната сграда в провинциален стил се намираше на склона на един хълм и предлагаше чудесна гледка към бреговата ивица. Паркира колата пред самия вход. Веднага се връщам, каза и той. Ще дойда с теб да се регистрирам, настояло си и се протегна за чантата си на задната седелка. Не, ще се погрижа за това. Тя примигна и за момент го погледна неуверено. Може би тонът му беше прекалено строг. И вероятно вече беше прецакал вечерта. Проклетият ти телефон избра точно този момент да иззвани радостно. Тя го извади от чантата и погледна дисплея. Мейсън затръшна силно вратата и тръгна към фоайето. Но е най-хубавата стая, която можеше да им предложи администраторът, и отново излезе навън. Премести колата на малкия паркинг на хотела. Последва кратък неловък момент, в който трябваше да извади кожената си раница от багажника, но Луси се престори, че не забелязва. Във всеки случай не последваха иронични коментари по повод предварителната му подготовка да прекара нощта извън града. Когато тя се протегна към задната седалка за чантата си, беше готов да се обзаложи, че тежи поне тон. Струваше му се, че жените винаги носят със себе си невероятно количество вещи, но тази изглеждаше особено тежка. Надяваше се, че Луси също беше дошла подготвена за откраднатата нощ далеч от Summer River. Тази вероятност още повече повиши настроението му. За негово облегчение стаята изглеждаше много добре. Широката баня блестеше с полиран гранит огрес и стъкло. Хавлиите бяха меки и плътни. Леглото беше истинско произведение на изкуството. Когато погледна Луси, му се стори, че лицето й изразяваше задоволство. Мисля, че е чудесна, каза тя. Да, стаята й беше харесала. Вече беше на светлинни години пред проклетата брачна агенция. Доволен, той захвърли раницата върху скрина. Луси остави чантата си на масата. От нея извади друга, доста по-малка, и я приметна през рамо. Това е отговор на един от въпросите, помисли си Мейсън. Тя не мъкне огромната торба със себе си навсякъде. Слязоха отново долу и извървяха пеша малкото разстояние до селото. Луси изглеждаше очарована от няколкото малки магазинчета на Кея, въпреки че по негово мнение сувенирите от мидени черупки и дърво не бяха нейният вид изкуство. Нямаше претенции да е експерт, но намираше акварелите в местната галерия за скучни. Въпреки това покорно я придружаваше по време на обиколката. Искаше му се тя да се наслади на този ден. Докато Луси се заплесваше по поредната витрина, той с кришум погледна часовника си и се запита кога най-рано би могъл да й предложи питие и вечеря. Май вече започваш да се чувстваш като част от онези реклами на лекарства за ерективна дисфункция. Попита през смях тя. Смаян, той усети, че се изчервява. Не си спомняше кога за последен път му се бе случвало подобно нещо. Какво? Нали се сещаш, онези реклами, в които щастливи двойки тичат под дъжда, танцуват в кухнята, купуват цветя от крайпътни сергии и пътуват из провинцията в кабрио с свален покрив. За фон винаги се чува бучене на водопад или плисък на вълни, внушаващ каране на сърф. А, тези реклами, усмихна се Мейсън. Не мисля, че се нуждае от медикаментите, които рекламират. Беше не и наред да се изчерви. Тя прочисти гърлото си. Е, във всеки случай, ние случайно имаме доста сърфисти наоколо, каза и посочи с ръка към океана. Той се разсмя. Някои от минувачите се обърнаха да ги погледнат и се усмихнаха. Мейсън я целуна леко, наслаждавайки се на вкуса й, и я остави да усети част от топлината, която разпалваше кръвта и въображението му. После я последва в магазина. Денят беше прекрасен, може би най-хубавият от дълго време насам, ако не и в целия му живот. Нищо, че му се налагаше да разглежда кичозните сувенири и скучните акварели. Луси беше казала да. 29. Какво ще правим? Попита Ашли.
Ти сам каза, че сливането ще се провали, ако не получим контрола върху онези акции. Успокой се, отвърна Сесил. Ще се погрижа за всичко. Това е моя работа. Той се усмихна. Нали не си забравила, че точно за това Колфакс ми плаща куп пари и ми даде ъгловия офис? В момента не седеше зад бюрото си в служебния апартамент на Колфакс. Вместо това беше застанал до прозореца на Паянтова едноетажна къща насред гората. Върху избелялата табела в двора беше написано «Продава се». Кели Риолти. Къщата беше пусната на пазара преди повече от 6 месеца. Беше го установил след кратък преглед в интернет на обявите за продажба на недвижими имоти около Summer River. Разбираше защо още не е продадена. Не предлагаше нито едно от удобствата, които привличаха хората към страната на виното. Постройката беше разнебитена, което не би имало значение, ако имотът не нарушаваше едно от основните правила в бранша. Местонахождението. Мястото беше мизерно, отдалечен район от окръга, единственият достъп до който се осигуряваше от зле поддържан селски път. Дърветата растяха плътно едно до друго и къщата постоянно беше обвита в мрак. Липсваше каквато и да било гледка и шансовете някой да я купи бяха нищожни. Нямаше достатъчно пространство за винарска изба. За сметка на това обаче отговаряше напълно на неговите изисквания, помисли си Сесил. Беше идеалното място, на което един служител можеше да чука жената на шефа. Единствената останала мебел в къщата беше старинно месингово легло. Никой не предполагаше, че акциите ще се озоват в ръцете на Луси Шеридан. Ашли сновеше напред-назад изпразната всекидневна. Уорнър ми каза, че до последно е бил сигурен, че Мери ще ги остави на Куин. По онова време беше бесен, че няма да ги прехвърли на него, но смяташе, че би могъл да контролира гласуването на сина си, когато се наложи. Но този път Уорнър е сбъркал, мислено отбеляза Сесил и се извърна от постоянната тъмнина на гората. Очевидно в един момент Мери е променила завещанието си, каза търпеливо. Ашли спря. И какво ще правим тогава? Уорнър има намерение да предложи на Луси повече пари, отколкото можем да си позволим да й дадем. Ще е истинска глупачка, ако не се съгласи да му ги продаде. Всеки си има цена, заяви Сесил. Но тя не винаги се изчислява в долари и центове. Какво искаш да кажеш? Ако Луси Шеридан просто искаше да получи много пари, щяхме да го разберем още в самото начало. Вместо това тя преследва нещо друго. Ашли разпери ръце. Какво може да е това друго? Не съм 100% сигурен, но ми се струва, че иска отговори. Какви отговори? Мисля, че я глождят някои въпроси около смъртта на Лейлей. Това е нелепо. Сара Шеридан и Мери Колфакс загинаха в автомобилна катастрофа. Край на историята. Може би на Луси щеше да е по-лесно да повярва в това, ако не беше открила тялото на Брингър в камината. Жената се обърна с гръб към него, скръсти ръце пред гърдите си и се загледа в дърветата. Според медиите Сара Шеридан е убила Брингър преди 13 години, каза тя. Какво общо може да има смъртта му с онези акции? Не знам, отвърна Сесил и застана зад нея. Постави длани върху раменете и я целуна по шията. Престани да се тревожиш. Ще разбера какво става и после ще оправя нещата. Най-добре ще е да го направиш бързо. Времето изтича. Това пък какво значи? Уорнър започва да става нетърпелив. Възпирах го колкото може по-дълго. Женени сме повече от 8 месеца. Според клаузите на проклетия предбрачен договор няма да получа нито цент, ако не забременея в рамките на една година. Знам. Нямам намерение да раждам от него, така че единственият шанс да се добера до парите е сливането да се осъществи. Ако разбере, че вземам противозачатъчни, веднага ще подаде молба за развод. Просто ми дай още малко време. Кажи ми, че имаш план как да се разправиш с Луси Шеридан. Имам план. Не дай да ме лъжеш, рязко се обърна тя. Ще бъде достатъчно зле, ако Уорнър ме зареже, защото мисли, че не мога да имам деца. Ако се досети, че не възнамерявам да му родя резервен наследник и стоя при него само заради сливането, не знам какво ще направи. Той е човек с характер. Сесил се намръщи. Мислиш ли, че може да прибегне до насилие? Ако реши, че съм го предала, да, отвърна Ашли и потръпна. Да, допускам, че е склонен да приложи сила. Той повдигна брадичката й. Не се притеснявай.
Заел съм се с това единствено за пари, също като теб, Куин и Джилиан. Ако сливането не се осъществи, аз също няма да получа дела си. Довери ми се. Ще защитя по най-добрия начин интересите на всички ни. Знам, въздъхна жената. Просто понякога ме обзема страх. Ще се погрижа за теб. Ашли се усмихна мрачно и повтори. Знам. Сесил я поведе през коридора към леглото. Такава тръпка беше да чука жената на шефа. 30. Луси купнеше Мейсън да я подтикне да приключи по-бързо с вечерята, но за нейна изненада той не направи нищо подобно. Сякаш бяха любовници от достатъчно дълго време, за да се чувстват комфортно с онова, което им предстоеше, мислено отбеляза тя. Никакво бързане. Никакво напрежение. Но през целия следобед виждаше мъжкото очакване в очите му и усещаше огъня, бушуващ във вените му. При всяко докосване долавяше желанието му. По-рано днес, докато той беше в хижата, тя изключи звука на телефона си. Това беше нейният начин да изпълни ангажимента си. Не в дългосрочен план, а само за тази нощ. И все пак достатъчно важен. Знаеше, че Мейсън е нетърпелив, докато убиваха времето, преди да се върнат в малкия хотел. Но в този момент, след продължителната вечеря с раци и печени сладки картофи, като че ли искаше да се задържат колкото може по-дълго на чашата кафе и сладоледа, които си поръчаха за десерт. Сякаш сега, когато знаеше, че приближава краят на чувствената игра, нямаше нищо против да й даде достатъчно време, преди да я отведе в леглото. Тя се чудеше дали той си даваше сметка, че не е единственият, който се опитва да запази равновесие върху клатещата се над тъмните води на желанието скала. Беше едновременно развълнувана, но и по-нервна, отколкото бе очаквала. Истината беше, че някъде дълбоко в себе си изпитваше страх. Не беше сигурна как ще се справи с смесените емоции, които този мъж предизвикваше у нея. Чисто женската интуиция я предупреждаваше, че каквото и да се случеше между тях тази нощ, то щеше да промени всичко. Той беше прав, като отбеляза, че бе минала през целия си годеж с единия крак извън вратата. Същото се отнасяше и за останалите няколко сериозни връзки, които беше имала. Но сега я изпълваше усещането, че тази нощ няма да пристъпи колебливо в чуждата стая, за да разбере дали иска да остане или не. В този случай беше необходим съвършено различен подход. До вечера щеше да скочи в непознати води без спасителен пояс. Тази мисъл я накара да се усмихне. Вероятно имаше нещо общо с плискането на вода в ония реклами на лекарствата за ерективна дисфункция. Можеше да плува, но това не означаваше, че щеше да се измъкне невредима, след като всичко свършеше. А отличен опит знаеше, че всичко все някога свършва. Нещо повече, свършваше по-рано, отколкото и се искаше. Но сега беше решила да живее за момента. Седнала срещу Мейсън на осветената от свещи маса, виждаше, че той беше взел същото решение. Те бяха двама възрастни, тръгнали към нощта с широко отворени очи. Утрешният ден сам щеше да се погрижи за себе си. Когато им донесоха сметката, тя не направи опит да извади кредитната си карта. Мейсън се опитваше да й даде тази нощ като подарък. Трябваше да се съобрази с желанието му. Някой ден, ако останеха заедно достатъчно дълго, тя също щеше да му подари нещо специално. Най-после той остави празната чаша върху чиниката и я погледна. Готова ли си да ставаме? Внезапно я обзе непознато чувство на увереност. Искаше тази нощ. Искаше я с цялото си сърце. Да, каза просто. Тръгнаха обратно по кея към хотела и прекосиха фоайето. Сигурността й не се разколеба, но Луси не можеше да отрече обзелото я напрежение. Трябваше да се представи много по-добре, отколкото досега в иначе блудкавия си любовен живот. В ограничения си опит не бе имала затруднение да заблуди мъжете, симулирайки оргазъм, но нещо й подсказваше, че Мейсън веднага би открил фалша, освен ако не беше изигран брилянтно. Той отвори вратата и я изчака да мине покрай него в тъмнината. Тя направи една крачка и спря. По дяволите. Може би това наистина беше огромна грешка. Вече с единия крак извън вратата. Тихо попита Мейсън. Защото, ако е така, бих предпочел да си тръгнеш веднага. Мога да ти наема друга стая за тази нощ. Не, обърна се рязко Луси. Не искам да си тръгвам. Той бързо затвори очи. Когато ги отвори отново, тя видя мрачно проблясващата в тях страст. Добре, каза с суров, дрезгав глас.
Трябваше да знам. За момент ме оплаши до смърт. Помислих си, че ще избягаш. Не, прошепна тя. Никъде няма да бягам. Мъжът влезе в стаята, протегна едната си ръка към нея, а с другата затвори вратата. В тишината се чу само изштракването на ключалката. Стаята тънеше в мрак. Единствената светлина идваше от ключа за осветлението на банята и тънкия лунен лъч, успял да се промъкне между завесите. Луси инстинктивно се опита да намери ключа на стената, но не можа да помръдне, защото и двете ръце на Мейсън бяха обвити около нея и я държаха като в капан. Устните му намериха нейните с цялото настървение и натрупано очакване, които беше усещала през бавно изминалия следобед. Сграбчи момента. Можеше да го направи. Във всеки случай нямаше време да мисли за бъдещето, тъй като Мейсън вече я събличаше. Тя започна да разкопчава копчетата на ризата, като междувременно вдъхваше аромата му. Той миришеше на хубаво, много секси и съвсем по-мъжки. Странна, омайваща еуфория замъгли сетивата й. Той издърпа пуловера през главата и разкопча сутиена. Дланите му се увиха нежно около гърдите й. Прекара бавно палците около зърната. Беше вече толкова наелектризирана, че ласката му изтръгна от нея лек, изненаден стон. Тя потръпна. Той застина, сякаш го бяха простреляли. Причиних ти болка, каза и тихо. Не, не, не си. Наистина. И отново се залови с копчетата на ризата. Ръцете му докоснаха гърдите и бавно, внимателно. Тя въздъхна и се наведе към него. Устните му се плъзнаха по извивката на шията й. Ухаеш прекрасно, прошепна той. После спусна длани надолу към кръста й. Само толкова и беше нужно, за да усети влагата върху бикините си. Не можеше да повярва. Още дори не бяха стигнали до леглото, а вече беше готова. Сигурно щеше да се засрами, ако не се беше разгорещила до толкова, че да не се притесни от факта. Може би по-късно. Успя да разкопча и последното копче на ризата. Мейсън я свали, после се освободи от черната тениска. С въздишка на задоволство Луси опря длани върху голите му гърди. Той затаи дъх. Усети как твърдите, ясно очертани мускули под топлата кожа се стегнаха още повече. Мейсън разкопча ципа на дънките и ги смъкна до средата на бедрата й. Тя събу обувките, после и панталона, при което едва не изгуби равновесие. Той обви едната си ръка около кръста й, за да я задържи, а другата бавно плъзна между краката й. Обгърна я с длан, усещайки я през тънкия копринен плат на бикините. Вече си влажна, каза тихо. За мен. Мъжко задоволство и безумно желание заглушиха думите му. Той пъхна ръце във вече съвсем мокрото и бельо. Никога досега не бе откликвала така. Искаше и се да се слее, да потъне в него. Вероятно непреодолимото желание се дължеше на факта, че от месеци насам не бе имала сериозна връзка. Но и това не обясняваше случващото се. Не беше изпитвала подобна страст с нито един мъж. «Какво правиш с мен?» Прошепна съвсем замаяна. Искам да разбера какво най-много ти въздейства. Той докосна малката издатина между краката й. Защото то ще въздейства и на мен. Помисли си да му каже, че в момента най-много се нуждае от вибратор, а не си беше взела. Последното нещо, което бе очаквала, когато бе напуснала Summer River, беше една пламенна нощ. Решена да даде толкова, колкото получаваше, а то обещаваше да бъде незабравимо, плъзна ръка към предната част на дънките му. Беше твърд и голям. Много голям. Облегна чело на широкото му рамо и го докосна през плата, наслаждавайки се на размера, формата и тежестта на възбудата му. От устните му се отрони тих, дрезгав стон. Господи, прошепна тя до кожата му. И леко притисна дланта си. Може би не е добра идея, възрази той. Гласът му беше суров и натежал от страст. Добре. Имам по-добра, тихо отвърна Луси. С треперещи пръсти разкопча колана и смъкна ципа на дънките му. Пъхна пръсти в слиповете и бавно ги обви около члена му, обзета едновременно от удивление и благоговение. Ако продължаваш така, ще свърша в ръката ти, прошепна в ухото и той. И тъй като ще бъде страхотно, бих предпочел да съм в теб, дълбоко в теб. Тя го пусна и плъзна длани нагоре към гърдите му. Изглежда ми добър сценарий. Мейсън се засмя дрезгаво, хвана я с двете си ръце за кръста и я вдигна във въздуха. Отнесе я така до леглото и отново я отпусна на земята. Отметна настрана покривката и горната завивка, повдигна я и внимателно я положи в средата на леглото.
Тя осъзна, че все още беше не само с влажните бикини, но и с чорапите си. Стигнала до заключението, че те няма да допринесат за чувствената атмосфера, ги смъкна припряно и ги захвърли на пода. Докато приключи, Мейсън също се беше освободил от дрехите. Той прекоси стаята и отиде до скрина. Чу го да отваря ципа на кожената раница. Когато се върна до леглото, в ръцете си държеше малко лъскаво пакетче. Сложи презерватива и легна до нея. Притегли я към себе си и я целува до тогава, докато тя съвсем забрави за липсата на вибратор. Луси усещаше възбудата му по силния натиск върху бедрото й. И разбра, че беше готов. Спусна ръка, улови члена му и се опита да го насочи към топлото влажно място между краката си. Още не, спря я той. Хвана двете й китки с една ръка и ги вдигна високо над главата й. После се наведе над нея, като я принуди внимателно да се отпусне по гръб. Улови леко едното зърно между устните си. Отдръпна се само колкото да й позволи да си поеме въздух. В същото време плъзна ръката си към горещото влажно място между краката и го погали бавно. В отговор тя започна да движи бедрата си. Пъхна два пръста в нея и притисна клитора и с палец. «Покажи ми колко си силна», прошепна той. «Какво?» «Искам да видя, колко си силна отдолу. Стисни пръстите ми, колкото можеш». Озадачена, Луси се подчини инстинктивно и стегна мускули с всичката сила, която можа да събере. «Още». У нея се надигна вълна на непреодолимо желание. Задъха се, стресната от собствената си неочаквана реакция. Добре, това действаше. Очевидно работеше и за Мейсън. Той издаде дрезгав звук, който беше нещо средно между ръмжене и стон, и издърпа ръката си. Тя се стегна още повече в отчаяно усилие да го задържи в себе си. Напрежението дълбоко в нея ставаше нетърпимо. Той пъхна пръстите си обратно и леко ги притисна нагоре. Жената под него започна да се задъхва, сграбчена от странно отчаяние. Притисна бедрата си едно в друго, сякаш никога нямаше да го пусне. «Ще ме подлудиш», тихо каза Мейсън. Напрежението беше наистина непоносимо. Луси не можеше да издържа повече. Привдигна се леко и се вкопчи в него. Знаеше, че е на ръба, при това без участието на вибратор. Облегчението дойде сякаш от никъде и премина през нея на леки конвулсивни вълни. Искаше и се да се разсмее, да заплаче или да извика, но не можеше да си поеме дъх. Удоволствието я остави зашеметена, безразсъдна, обзета от неизживявана досега еуфория. Наслаждаваше се на удовлетворението и на силата на собственото си тяло, когато Мейсън промени позата си. Освободи ръцете и се настани между краката й. Влезе в нея рязко и дълбоко. Тя никога не се бе чувствала толкова пълна, толкова силна и невероятно чувствителна. Единственото, което можеше да направи в умаята си, беше да се вкопчи в него, сякаш животът ти зависи от това. Под впитите и пръсти кожата му беше мокра от пот. Влизаше в нея отново и отново. Заляя нова серия от горещи вълни. Миг по-късно той застина неподвижно с извит гръб, изживявайки своя оргазъм, който отекна и в нея. Изтощен и доволен, той извика задавено. Лежаха така заедно, сякаш разтопени в тъмнината. Тогава Мейсън се отпусна тежко върху нея и я притисна под себе си. Няколко минути тя го изчака да се раздвижи, но той не даваше никакви признаци, че ще го направи скоро. Наложи и се да го побутне. Мейсън. Мейсън, събуди се. Много си тежък. Извинявай. Надигна се и се отпусна по гръб. После остана да лежи неподвижно. Луси се подпря на лакът и го погледна. В мрака не можеше да разчете изражението на лицето му, но беше сигурна, че очите му са затворени. Имаше достатъчно опит в секса, за да знае, че след това мъжете се чувстват изтощени и дори сънливи, но неговата реакция след акта й се струваше малко крайна. «Добре ли си?» попита тя. «Определено», измърмори Мейсън. Тя включи лампата отстрани на леглото. Той беше прикрил очите си с ръка. «Винаги ли си толкова свежа след секс?» Обади се уморено. Луси се усмихна. Като отвори дома, наистина се чувствам пълна с енергия. С енергия. Обикновено след това просто ми се иска да се прибера вкъщи и да си взема душ. Мейсън свали ръката си и я погледна с полуотворени очи. Ти си истинска романтичка, нали? Съжалявам. Аз нямам навика да. Твърде много говориш, момиче. Но беше прекалено късно. Той беше схванал смисъла. Нямаш навика да оставаш за цялата нощ. Не.
Просто ми се струва. Тя замълча отново, чувстваше, че дълбае все по-дълбоко. Прекалено интимно. Довърши вместо нея той. Може би. Да спиш с някого, да делиш една баня с него, да закусите заедно. Това е доста необичайно. Необичайно, повтори той с неутрален тон. Тя седна в леглото и придърпа чершафа до брадичката си, за да се прикрие. Не правя добре, като ти казвам тези неща. Може би трябва да млъкна. Устните му се изкривиха в иронична усмивка. О, но дали изобщо можеш да млъкнеш? Това е въпросът. Луси грабна най-близката възглавница и я метна върху главата му. Той я хвърли на страна, скочи на крака и се отправи към банята. Ако има някакво значение, каза през рамо, много добре знам какво имаш предвид. За кое? В туалетната светна. В мивката се чу плискане на вода. Мейсън се появи до вратата. За необичайното. След провала на брака ми, аз също имам резерви по отношение на споделените нощи. И наистина си права. Чувството е необичайно. Сърцето й се сви. Цялото въодушевление, изпълвало я до този момент, се изпари. Дали Мейсън не намекваше, че иска да си тръгне, след като вече бяха правили секс? Искаш ли да се връщаме в Summer River? Попита тя. По дяволите, не. Точно тази нощ нямам проблем с необичайността. Мъжът я изгледа изпитателно. А ти? Луси се усмихна, обзета от облегчение. Колкото и да е странно, аз също. Точно това се опитвах да ти обясня. Той се усмихна бавно. Това много улеснява нещата. Оставаме до сутринта. Отиде до скрина и извади още няколко лъскави опаковки. Когато се върна до леглото, тя забеляза, че е почти възбуден. Хвърли пакетчетата на нощното шкафче, откъдето щеше да му бъде удобно да ги вземе. После легна до нея и я притегли към себе си. Луси се възпротиви. Сега пък какво? Попита Мейсън. Има още нещо, което искам да ти кажа, бързо отвърна тя. Тази нощ беше различна за мен. Той я погали по бузата. За мен също. Имах предвид, съвсем различна. Да, и защо така? Тъмнината я правеше по-дръзка и със сигурност по-безразсъдна. Сложи ръка на бедрото му и плъзна дланта си по него. Защото ти нямаше възможността да аплодираш актьорския ми талант. Мейсън я целуна по рамото. Искаш да кажеш, че не ти дадох възможност да ме впечатлиш с Оскар за фалшив оргазъм? Тя се изправи толкова рязко, че едва не се удари в брадата му. Ти си знаел. След всички приказки за проблемите ти с обвързването стигнах до извода, че сигурно точно това се върти в главата ти. Помислих си, че би било добре да се освободиш от комплекса, преди да прецакаш нещата, като се качиш на сцената в неподходящ момент. Няколко секунди тя стоя безмълвна. Ах ти, арогантен! Но стигна само до тук, защото се разсмя до сълзи и беше трудно да продължи стирадата. Грабна възглавницата и започна да го удря с нея. Той също се смееше. После изтръгна оръжието и от ръцете и я притегли към гърдите си. Сложи едната си длан отзад на главата и приближи устните й към своите. Тази нощ е различна, каза той. Да, съгласи се Луси. Мейсън я целуна. И тя отново пое с него в нощта.